От спомените и песните, които са създадени за Васил Левски, знаем, че той е посещавал многократно манастира Свети Архангел Михаил в село Троскова, община Симитли. Но манастира е подпалван от турците, защото те са го преследвали, но населението на този район е обичало апостола на свободата и му е помагало, и те са го прехвърлили в един житен хамбар да нощува, и оттук вече той се прехвърля в село Панчарево, сега Република Македония, и се среща с воеводата дедо Илю Малешевски. Именно тази песен за Васил Левски е създадена по този повод, когато той е пребивавал в този манастир. Фереджето, фереджето белобулско, запаша се, устегна се,
заметна си фереджето, па си яхна вра на коня. Право тегли през Аскеро и говори като була.